Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с 9-то издание на Софийския международен литературен фестивал под надслов "Думите имат думата". Тук при нас в студиото е Мирела Иванова, която ще ви срещне с австрийско-българския писател Димитър Динев. Той е познат с множеството си литературни награди, европейски и австрийски, пише на немски език и още от първите му произведения се говори за уникалния стил Динев, разгърнат най-добре в романа му "Ангелски езици". А сега даваме думата на Мирела Иванова. Здравейте, скъпи приятели на литературата и на Софийския международен литературен фестивал. Радвам се на вашия интерес към събитията, включени в разнообразната му програма. Днес ще се срещнем с един уникален писател и човек, писателя Димитър Димов. Димитър Динев. Лапсуса не е случайен. Епичните писатели винаги предполагат подобен лапсус. За ревностните читатели на българската и европейската литература Димитър Динев не е нито неизвестно име, нито непознат автор, но само с няколко думи ще кажа, че той е изключително успешен австрийски писател, роден в Пловдив през 1968 година, завършва немската езикова гимназия в Пазарджик и след това заминава съвсем нелегално за Австрия, където завършва университет, философия и започва да печата свои разкази. Издал е 2 сборника с разкази, които са много четени, много харесвани. Тъкмо около успеха на книгата му с разкази "Светлинка над главата", която бе избрана за книга на годината в Австрия и бе издадена в многохиляден тираж, ние се запознахме и сприятелихме с Димитър Динев в Инсбрук по време на дните на българската литература там. Не от страст към фамилиарността, а тъкмо поради естеството на нашето литературно и човешко приятелство, с Димитър Динев ние ще си позволим да разговаряме на ти. Здравей, Митко! Здравей, Мирела! Радвам се да те видя. Аз също се радвам, че ще имаме възможност да разговаряме сега и искам първо да покажа първото издание на твоя знаменит роман "Ангелски езици" на български език. Ето, така изглеждаше книгата преди време. Сега читателите и посетителите на коледния базар на книгата могат да закупят и прекрасното второ издание на Сиела, което е също в превод на Гергана Фъркова. Ще започна с финалния въпрос. Кога започна да мислиш и пишеш на езика, в който не си израснал? За писането е по-лесно да се отговори. Започнах да пиша на немски интензивно чрез следването. Тоест, нуждаеха се, за да вземам изпит, трябваше да пиша философски текстове и това беше много интересен опит за мен. И хубавото на философията е, че тя много дисциплинира човек в подбора на думите. Може би защото е толкова абстрактна, че всяка фалшива дума, всяка дума, която не е на мястото, страшно подвежда и в известен смисъл разбива текста. И това беше едно много важно упражнение за мен, което ми вдъхна увереност. Относно мисленето е много интересен и сложен процес. Според мен, аз имам моята теория, че човек мисли надезично. Тоест в някакъв метаезик, който е съставен само от
образи и понятия. И, примерно, един много ясен пример е децата. Децата, които не са започнали да говорят, те мислят от дълго време, без да са казали и дума. Нали? Човек може да комуницира с тях, а те нямат още никакво отношение към фонетиката. Обаче, нали, човек им задава въпроси, показва им да донесат нещо или не, те го вършат, т.е. всичко има някаква когнитивна връзка със света, съвсем ясна, обаче няма тая фонетична, защото ние обикновено все мислим за фонетика, когато говорим за език, а то е много повече, нали? То е естествено, то е нашата връзка с другия и тя е започнала още в самата отроба, нали? Човешката отроба, и там контакта е също такъв. Всички си думи там са някакси идват от много далече, не са съвсем ясни, обаче е ясно намерението на този човек, който те носи. Може би е това, да. Това е. И това особеното на мисълта, че е толкова надсловесна, ни дава възможността да научим много езици. Иначе, ако бяхме нашето мислене свързано само с един определен език, толкова обособено и толкова зависимо от този език, ние не бихме могли въобще да си представим едно понятие, изказано по друг начин. Нали? Думата хляб, примерно, не бихме могли да си я представим по друг начин от този на български. Но ние можем да си я представим и по тая начин, значи имаме достъп до някакво знание, което е над... Словото няма да използвам тази дума, защото словото е много повече от конкретния език. Точно това е, може би. Ама е интересна тема. Тя въобще е много интересна тема. Да, даже е безкрайна тема, но ние нямаме безкрайно време, за това ще преминем към следващия ми въпрос и към следващата тема. Започваш да пишеш разкази и ставаш особено популярен с разказите си. Те са преведени на множество езици. Фикционални ли са историите или се опират върху автентични случаи? Историите, които ти разгръщаш в художествените си разкази. Това е може би вечният въпрос, който си задава читателя. Може би е важно. За мен е важно читателя да ги приеме като достоверни. И значи, когато го направи, значи съм си свършил работата. Какъв е начинът да се стигне до там, да накараш другия да ти вярва, това е вече изкуство, различен вид изкуство. Също един измамник също може да го направи. Обаче, естествено, много важен е опита. Не трябва да забравяме, че всеки един писател прави бизнес със собствения си опит, да го кажем по най-профански начин. Да. Тоест няма как. Твоята връзка с битието, тя е уникална. Тя е уникалното и ако останеш верен на тая връзка и ако там си истински и не лъжиш, тогава и историите, които създаваш, ще излъчват тая емоция. Нали? С твоята връзка с битието и с небитието. Нали? Това е особеното. Това е нещо, което не може да го замени някой друг. Нали? Никой не може да умре вместо теб в такъв смисъл или да живее вместо теб. Но писането ни дава възможност, е една от малките професии, има и други такива подобни, но писането е една от малките професии, която ни дава възможност да живеем много живота. И естествено, аз ако пиша само за себе си, започвам да се оттекчавам. Тоест аз гледам да използвам тая възможност и поне в фантазията си да имам тая свобода да пробвам други жизнени модели. И
би го казал, че нали, има два вида, може да разделим авторите на два вида, едните, които пишат за себе си и другите, които пишат за другите. И аз бих се причислил като хора, които пишат за другите. И то е много прост калкюл, защото егото е смъртно и временно, а другите са вечни. И просто това ми дава възможността да избягам от този курсет на абсолютно преходното, на абсолютно моя ежедневен живот. Да. Ако това е отговор. Ама смятам, че трябва да има. Човек естествено, че използва голяма част от емоцията. В смисъл, емоцията е биографичната. Може би така трябва да се каже. А емоцията е това, от което зависи дали едно произведение ще звучи като достоверно или не. Ако емоцията е фалшива, се разрушава този принцип на доверие между автор и читател. Да. Ами, някак си естествено преминаваме към темата за читателите. Романът ти "Ангелски езици", вече споменахме, има 2 издания на български език. Второто все още може да се намери и закупи и сега на коледния базар на книгата. И има много ревностни читатели, които споделят мнение за тази книга, разменят си я, дават си един на друг. Ти имаш ли обратна връзка с българските читатели, с австрийските читатели? Доколко те вълнува мнението на четящите твоите книги, на четящите романа ти "Ангелски езици" и как ти въздейства популярността? Връзка с българските читатели имам може би съвсем минимална. Имам повече връзка ако говорим за български читател, има българи, които четат на немски книгата и ги срещам тук по четения в немскоязичния свят. Връзката с немски читател естествено е много по-силна и много по-презентна, по-настояща. Защото тук съм ходил на много четения. В България съм бил на съвсем малко срещи с читателя, а тук е просто стандарт, че всеки писател обикаля по страната, по страните, немскоязичните страни, пък и не немско, като излезе в превод романа и по други страни из Европа и там света и се среща с публиката. И това е важен момент. Естествено, че това е едно от нещата, в които някак си се потвърждава и смисъл на това, което вършиш. Това е особеното на писателството, че тя е много самотна професия. И ако го няма тази среща с писателя, се получава един вакуум емоционален, който е много труден за понасене, съвсем от психологична гледна точка. И мисля, че това е една от малки си награди, които имаме като писател, че получаваме оценка от много хора за нещата, които върши. Точно срез този достъп с публиката. В повечето професии хората много рядко чуват нещо за работа, която вършат. Дали някой е доволен, недоволен, някой касиерка на касата на някой супермаркет. Кога ще чуе нещо? Рядко ще чуе нещо, някаква такава оценка съвсем спонтанна, защото това е интересното, че те са спонтанни оценки, идващи от публиката. Естествено, те влияят много. Няма как да не ми влияят като на човек. Ми влияят емоционално, всяко поощрение е естествено ласкателство. Няма как да ни влияе и няма как човек да не ги слуша с удоволствие.
Но, но от съвсем писателска гледна точка, нали, относно към самото произведение, там нещата са по-сложни. Нали? Там става един това са такива съблазни, които много могат и негативно да се отразят. И е страшно трудно да се намери точния баланс между това на кое да слушаш, кое да вярваш, на кое да не вярваш. И затова това е това е едно от нещата, на които много, много трудно може да се даде прост отговор. Защото оценяват, нали, всяка оценка оценява. Тя не се отнася. Точно това е проблематичното, че много трудно ти отделяш самото произведение от себе си. И оценката често я взимаш като не оценка за самото произведение, ми оценка за въобще твоя начин на мислене, на живот. Просто това е трудността да отделиш творчеството от себе си. Нали? И затова е много, много е сложен този момент. Хубав е, важен е, а в същото време и таи много опасности. Нали? Има писателки и писатели, за които някоя негативна оценка може да им коства много скъпо. Може да ги изкара от равновесие, че месеци, години наред да не вършат никаква работа. Така че това са тея и рисковите също, да. Да, нож с две остриета. Да, и оценката на публиката, и оценката на критиката. Но аз не случайно ти задавам този въпрос, защото неведнъж ми се е случвало, когато вървим заедно с теб по улиците на Виена, хората да те спират, да те разпознават, да говорят за ангелски езици. Най-вече съм чувала оценки за твоя роман. А как се отнасяш към написаното от литературната критика? Това вече е друг вид оценка, професионална оценка. Да. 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 Ами, как? Естествено, това е подобно. Подобно е в момента, в който няма значение, че професионална, тя има и същия ефект емоционално, нали, върху мен. И в началото, това е най-интересното, че човек много бързо се пристрастява, особено към похвали, естествено. Не знам, към негативните, естествено, не се пристрастява толкова емоции, а развива други чувства, които също са опасни. Нали, гняв и какво ли не. И това пристрастяване също е много зловредно всъщност. И аз обичам, в началото особено много обичах, той до ден днес не обичам да чета хубави критики, това няма как няма как да излъжа тук. Обаче забелязах, че самото четене ме отдалечава от същността на моята работа. Може би така трябва да го изразя. И не знам вече колко години, мисля, че са към 10 години. През тези години вече не чета никакви критики. Само питам Евелин, жена ми, как беше критиката, добра, лоша, и тя ми казва, добра, ети какво си. И най-много едно изречение да хвърли, и това е. И някакси така по този начин аз се паза от това, каквото и да е, дали е пристрастяване или гняв, за да мога да се концентрирам върху самата работа. Защото ако го направя, ако съм... Защото аз не го правя, за да получа тези похвали. Нали? Той човек не прави нещо само за да бъде похвален. Защото е нещо много, много същностно. Защото е начин на съществуване също.
Затова радвам се много, естествено, на хубави критики. Няма как да е по друг начин. Обаче в същото време престана да ги чета. И това е моя начин това е моят съвсем личен начин. Естествено, има много колеги, познавам колеги, които въобще не им пука за нищо. Нали? Какво четат? Те могат това разделение да си го правят между личност и творчество и казват, този път така, какво толкова. Аз някакси не мога и затова си го спестявам си тая емоция. Дали ще е положителна или не, спестяваме, защото много, много жизнено време ми коства. След това отново да се върна и да застана толкова неемоционално към произведението, с което се занимавам в момента. Да не. Искам сега да обърнем за кратко внимание и върху един жанр, към който ти особено се пристрасти, драматургията, с много голям успех в Бургтеатър и Фолкстеатър в Виена се играха твоите пиеси "Къщата на съдията" и "Това деликатно нещо, душата". Тук за първи път в България бе поставена от Бойко Илиев пиесата ти "Кожа и небе". За нея получи и Аскер за драматургия. "Къщата на съдията" и "Това деликатно нещо, душата" се играят и играха и в други български театри. Последно под заглавие "Мигрантски рай" в Театър София. Катя Петрова направи представление по твой драматургичен текст. Знам за много от представленията и спектаклите в различни градове в Австрия и Европа. Знам, че от някои си много възторжен, от други не особено. Моя въпрос обаче е: усещаш ли, когато видиш реализирана своя пиеса, текста като не свой? До сега, слава Богу, не. До сега не. Имал съм късмета, че е попадал в ръцете на хора, които наистина са... Въпреки че той се променя много от продукция до продукция, от представление до представление, но въпреки всичко си го познавам. Познавам си го. Обичам да ме изненадват с нюансите вътре, които открива там целият екип, нали, от режисьори, артистки. И аз обичам да бъда изненадан. Може би точно това е. Може би точно това търся да го видя един ден не свой, да го видя толкова чужд, че да се изума. Може би и това чакам, но още не съм го изживял така. Имам доста представления, които не съм видял. Нали, за жалост. Не съм виждал всички представления. Особено в Румъния имам, може би, най-различни постановки. Особено на този текст за "Деликатно нещо е душата". И там има една постановка, много исках да я видя, обаче така се стекаха нещата, не можах да отида. Щеше да ме е интересно за нея, дали е толкова отдалечена от оригинала. Но не съм го имал. За не свой този момент не съм го имал. Ама дали това е... Тук има също един момент, който последните години доста мисля, дали пък самото писане не е такъв процес, който да отчуждава самия теб. Тоест, ти внасяш един живот в произведението, който е друг, който не си ти. Тоест, произведението в момента, в който е създадено, не си вече ти. То си има собствен живот.
Да, то си има собствен живот и ще има и след теб собствен живот. Тоест, той принадлежи на една съвсем друга временност. И може би самото произведение се превръща в нещо много по-чуждо от всичко останало около теб. И може би го има този момент, защото в самия анализ на един текст автора винаги е мъртъв. Нали? Автора не може да си прави анализ на собствения текст, защото това е съвсем друг... Той може да си го прави, естествено, сега буквално казано, но този аналитичният подход е съвсем друг от този създателния. Нали? Това са съвсем два различни вида подход към текст. Нали? И затова това се вижда особено на тези постановки, нали, в драматурга, в театъра, киното, защото ти виждаш, те там взимат съвсем други хора текста и го правят така, все едно теб никога не те е имало на този свят. Нали? Да. Може би това е чуждостта, може би затова никога няма да усета моя текст чужд, защото той от самото начало си е чужденец. Да, разбрахте. Разбрали, може би това е. Надявам се всички да те разбират добре, точно така е. Да. Това е май трика. Това е самостойният живот на една литературна творба, която едновременно има общо, но и няма нищо общо с автора. Тя има своя съдба. Да. Завършваш своя нов епичен роман с работно заглавие "Сътворението на човека". Колко време ти отне да сътвориш човека? Това е... Повече от 7 дни. То там е един ден само. Нали? Да. Много години вече работя на това произведение. Може би повече от 10 години се занимавам с него. Нали, естествено, всичките тези дни на годините не са изпълнени само с работа на това произведение, но нали, през това време съм създал и някои други в паузите или в моменти, в които вече нали, ми се прещява вече, не ми се работи над него, защото толкова дълго време фигурите са ми гости. А човек знае, че толкова дълго време някой останали на гости не е много обичан. Нали, известно време става, обаче като се удължи периода и става едно натягващо положение и взривоопасно. Много дълго време. Аз, нали, такъв опит до сега съм нямал за първи път. За първи път усещам какво означава, нали, каква тежест е това да го носиш, да носиш тези фигури и тези истории толкова дълго време и да се опитваш да не ги намразиш. Нали. И да останеш при тях. И затова той е като учение за мен самия. Нали. Това е като опит. Смиряваме, естествено, правим. Научавам много неща за себе си. Научавам много неща за самия писателски процес, които не би ги научил, естествено, ако и този роман бе написан със същото темпо, като предишния. Тогава би станало едно повторение, едно потвърждение на това, което знаех за писането. А сега съм на съвсем друго място просто. Нали? Нещо подобно не съм изживявал, И затова е и много, много странно ми е на мен как толкова жизнено време вече. Естествено и то истинско жизнено време е между тези страници. Това е нещо съвсем ново, необичайно. Нали, някои изречения чета, които са писани преди 10 години, се опитвам от днешна гледна точка, нали, с този Димитър Динев, който съм днес, нали, ги срещам. Става една интересна среща на мен самия вътре. Да. Моя живот. Нека да споменем, че в новият ти бъдещ роман отново се преплитат българо-австрийски истории, съдби, сюжети. Знам, че
си фокусиран върху определена епоха, в ангелски езици разнищваше така наречения зрял социализъм и социализма въобще. А тук погледът ти е насочен другаде. Какво научи и откъде и защо се пристрасти към българския анархизъм, например? Това имам най-различни причини. Може би по време на работата на този роман, може би трябва да започна по-отрано. Аз имам една много интересна връзка с анархизма, която има своето начало в Австрия, първите ми години тук. И има един клуб, Арена се казва, който се ръководи от анархистите. Тя е една голяма площ на една бивша касапница, голяма, и нали, с тухлени сгради, и те успяват да си го извоюват от град Виена и те си го ръководят и правят най-интересните музикални. Естествено, акцент е преди всичко на музика. Едни от най-прекрасните, най-интересните групи, underground групи, и въобще не само underground, ми от реп до рок в света, там са канени и са правили концерти, имат кино също, и естествено вътре са няколко заведения, и този клуб има също един футболен отбор, който играе в халета, и аз едно известно време играех с тях в отбора. Тоест на арена отбора, на анархисти. Играехме срещу други клубове, там метал клубове, всякаква друга музика клубове, и беше много интересно. Правихме си такива турнирчета през всяка събота, неделя, и така се запознах с цялото там ръководство и как са, и колко успешно точно на тая база на абсолютната на равноправие на всеки член, как Турбей успешно се ръководи и се финансира в този, нали, върл капитализъм, нещо на такава кооперативна основа, която, нали, когато, нали, това беше много впечатляващо също. И няма нищо общо с анархията, както го разказваш. Не, точно това е най-голямата лъжа, е, че анархистите са най-наклеветената група отляво и отдясно. Нали. Точно това е, което много ме заинтересува, нали, особено в българските лагери, примерно в Белене, благодарение на книгата на Борислав Скочев, нали, която много ми помогна като решерш, нали, там точно е описано много добре, че анархисти са първите в лагера, които правят кооперативи, такива с колети. Който е член на кооператива, има право да получава там, нали, те се разделят на дози колет. Всеки, който получи колет, го разделя на части, на толкова части, колко члена на кооператива има. И даже да не получаваш никога колет, защото си наказан или каквото и да било друго, ти, ако си член на този кооператив, получаваш доза. И така, около анархистите, понеже са най-организираната група, оцеляват много хора. И, нали, всякакви други политически групи също могат да участват. Отворени са към другите политически сили в България на това време, които лежат по лагерите, освен фашисти. Нали. Всички други групи могат да участват в кооператива, дали ще са земеделци или демократи или социалисти. И това също направи страшно впечатление. Точно тая тяхна абсолютно добра организация. Точно това, че те така наречените плитки иерархии, нали, които в момента няма концерн световно мащаб, който да не е на плитки иерархии. Да няма някой супер бос кори, който да спре цялото развитие, защото е тъп, примерно. Това отдавна са го прозряли, че пирамидалните иерархии
ако в момента на ръководството се окаже някакси не на ниво, се спира цялото развитие, нали, икономическо. Тоест, там в икономиката отдавна използват този принцип на тези плитките ръководни нива. Значи, там са много хора, които дискутират и докато се намери най-доброто решение от различни гледни точки. Даже се канат някой път хора отвънка, съвсем критични към нали. Много интересно, това са го правили, това е било практика при анархистите. Има и този момент, нали, особено там в войната в Испания, гражданската война, тези години там в Каталания, 36-37, когато анархистите поемат, нали, те анархосиндикалистите поемат ръководството на големите индустриални предприятия, на агрономията. Това е единственото време в Каталония, когато нямало е глад и всички са били задоволени, нали, са получавали и най-големия просперитет, страшно производство са достигнали. Това са много интересни неща. Друго, което много малко се знае, че нали, те са и голяма част са вегетарианци, примерно. Нали. Тоест, точно тая идея, нали, за абсолютен уважение към всеки жизнен организъм, който населява тази земя. Нали. Това е, нали, той е абсолютен радикален хуманизъм, нали, който, нали, до там стига, че, нали, всички живата природа също. Това е, нали, тяхна настройка, нали, на живот, нали, за равноправието да не говорим. Тоест всичко, с което се опитваха комунистите да разправят, че са техни цели, това всичко е било, нали, всъщност е до голямата част е живяно и от анархистите и е правено в всеки случай. И да не забравяме, примерно, тази голяма армия в гражданската война в Русия, на Махно, в Украйна, която е била подкрепена от селяните. А селяните са най-консервативната група, нали, във всяко едно общество. Тоест, тези селяни, за да подкрепят една такава група, това означава, че те са ги подкрепили, защото винаги, ако са взимали нещо назаем, са си го връщали до последната стотинка и са били, нали, любимите им гости и по този начин са били много успешни, защото селяните са ги укривали и са им давали коне винаги, когато са им давали там, нали, те са и много мобилни за това време. Това са много, много интересни такива неща, които възбудиха и моето... Всъщност възбудиха предимно моето чувство за справедливост. Нали, това е което. Точно за, може би, те са групата, която най-много несправедливост е. Една от... Може би не, те са може би най-несправедливо от самата история, с най-много клевети са обречени да живеят. И най-онеправдани са нали, от всички. И може би това също ме играе голяма роля. Да. Но... Митко, нашият разговор върви към своя край, понеже спомена, че пишейки новата си книга в продължение на години, ти откриваш по различен начин писателството, откриваш различни методи, включително и за самия себе си, да пресътвориш, да сътвориш човека, да сътвориш една нова книга, но доста популярен е факта, че ти досега продължаваш да пишеш на ръка, че не се ползваш от социалните мрежи, за да спасиш душата си. Разкажи съвсем накратко в края на нашия разговор какво ти носят тези съвсем конкретни писателски ритуали. Как се справяш с 1000 страници, написани на ръка? Аз съм убеден, че писането на ръка променя и подхода към текста. Тоест променя мисленето ти. Мисля, че писането на ръката обрича да бъдеш много дисциплиниран, да напишеш изречението, когато си готов с него. Тоест ти си го премислиш и го пишеш, защото искаш
да си готов, за да не го зачертаваш безкрайно. А в компютъра, ако пишеш в компютъра, ти можеш да си ги променеш словореда колкото си искаш. Нали? И там просто имаш съвсем друга е логиката на самото създаване на текст. Друго е, че нали, в писането тая е съвсем финната моторика на мозъка. Това са допълнителни неща, които, особено с раждането на моите деца, нали, ми правят голямо впечатление колко са важни такива процеси за откриване на нови хоризонти. Ама това са такива вторични неща. За мен писането на ръка е единствената възможност. Аз имал съм и печатни машини още в България, докато бях, но никога някакси този удар по клавиша за мен е било някакси... Естествено, че това е съвсем субективно. Аз, нали, ми е ясно, че има прекрасни произведения и ще има и, нали, написани по съвсем различни начини, но за мен за моята личност, за моята емоционалност, намирам, че точно това плъзгане, точно това, защото писането на ръка е много близко и до самото рисуване някакси, до самото, и самите букви са като вълни, някакси имат и някакъв такъв ефект върху мен, като някакво, нали, като нещо, което в момента тече, изтича. Така съм си създал естествено тези митове, защото това са сега колкото и да е. Ама нали, така си функционират при мен. Но за едно съм сигурен, че определят мисленето. Нали, тая форма, нали, самата дисциплина да създадеш изречението и тогава да го напишеш е съвсем друг подход, отколкото да пишеш думичка след дума. Имаш съвсем друго отношение към цялото. А пък хубавото на тая техника, дето, нали, моята е, че аз първо като напиша, нали, текста на ръка, после го чета на глас на нали, в най-чести случаи това е жена ми, и чета го на него на глас и тя тогава го печата. Тоест аз като го чета на глас, чувам и ритъма на думите, и когато чуя ритъма, усещам дали тук трябва да се направи някъде, тук или там някаква корекция, и правя първите корекции още докато го чета. И другото е, че знам звучението на всяко едно изречение, което това съм сигурен, това много малко писатели знаят как звучи текста им преди да е напечатан. Аз го знам. Пък и даже някои не го знаят и след това, защото и при четене те не четат целия роман на глас, четат само, нали, определени пасажи. И това е хубавото е, че издателствата акцептират тая моя техника и, нали, жена ми не може сега 1000 страници, тя няма да седне да ги печата, но и при английски езици беше така, че тя печата една голяма част, но издателството прати човек и аз диктувах тогава на него и те ги поемат там тези разходи и се съобразяват с този моя похват. Нали, никой не се е оплакал, че, нали, че така стават много по-скъпо е производството на книгата или както и да е там различни оценки. Но хубавото е в крайна сметка, нали, това, което с което се успокоявам всеки път, е, че аз съм, може би, един от последните автори, които имат манускрипти. И това е моята, някакси на смешка го казвам вкъщи, че това е моята пенсия, да. Мога да продам манускрипт. Това е съвсем очевидно, че, нали, хора, които седнат и почнат да анализират страници, могат да открият много различни неща там на тях, защото това са писани на ръка страници, а един текст, който е в компютъра, какво може да се открие на него? Вече нищо.
Ами благодаря ти, желаем ти първо да не се пенсионираш скоро, а да продължиш да пишеш на ръка. Очакваме и новият ти роман на български, а до тогава ще четем и препрочитаме с радост ангелски езици. Бъди здрав, весели празници, чети по-често на Евелин и специални поздрави на прекрасните ти деца. Благодаря, Мирела. Благодаря ти от сърце и на теб всичко най-добро и най-хубаво и най-вдъхновяващо. И поздрави също на твоето прекрасно дете.